Да, фирмата ще бъде санкционирана очевидно. Не се организираха така, че да направят ремонта на време, за което ще понесат своята отговорност. Предварително казвам, за да са наясно хората с технологията, понеже парите са европейски. Парите, които ние ги глобим, не влизат в община Стара Загора, а просто се връщат в Европа. И, за съжаление, жалко е, че самите фирми не могат да си изработят, така да се каже, средствата и да ги вземат от Европа, но пък той ще остане като резервен ресурс, с който ние ще можем да кандидатстваме после и да направим евентуално някой друг обект. Така че това пък е положителната страна, че парите, които ще ги губим, няма да бъдат загубени, а те ще останат като резерв, с който да се надяваме, че ние ще можем да се класираме за други обекти. Летният театър чака, станционната градина.